Грешният отговор е верен. Кръг или квадрат, кое има ръбове? Кръгове. Да мак почистичко. Аре да си добавя къщата, почвайте да копате. Аз имам. Нали се сещаш, че с това трябва да си направим как се казваше? Кръгове! Не чупете се ли? Кръгове! Вас още не мога да чупим, бе. Опа, чете, трябва ви опнем преди това. Квадрат или кръг, кое има ръбо? Кръгове. Как се пишеш без лате? Затвори очите и Не знам. Взела 7 и... преглътна болката. Преглътни болката. Как боли? Кое има кръгове? Казвате така като стълбичка, ела тука. Ама надолу ли че копаме къщата? Не баш, те така една стълбичка да има и така. Не надолу бе, сандуче проби отгоре. Няма, че направим санд купчета, 4 слагаш и... Не, няма излизане, не. Цана няма излизане. Кладете ли кръг, кое има рибо? Кръгове. Но изобщо не го питат дали са кръгове. Те бе, Васа, ела, те това... Добри, бе, ти добре ли си, бе? Чакай бе, Кое има? Абе, ръбове, гледаш това при, бе. спокойно бе, отгоре съм турил покрив. Бати покрив. Епа, сега че оправиме, трябват ми санд Това купчета. се глубак, що правиш, бе? Васа, ти не задидваш бе. Умри, кучко. Сам, така, давай. Сопри бе, уа бе. Умри, кучко. Се лигави бе, тапат. Ей, изкара късмет, че това беше. Кое има кръгове? Кой има кръгове? Рибове. Кой има кръгове? Рибове. Квадрат ли кръг? Кое има рибо? Кръгове. Кой е по-тъп, Марио или Бляги? Кръгове. Бляги много ясно. Да, бе, Браги университет. Той, а може и брада. Бляги е в университет, бе. Бог знал кой. Каков? Абе ти добре ли си, бе? Он нема пари да си го плати. Да, бе, като си продадем отърчето. Като си продаде кащата и майка му. Сега ще рява бе, стига бе, Василе, ей. Какво че та къща, бе? Ох, добре, айде. Чуе, Бляги като продаде органите на майка му и баща му. Стига бе, това е гадно. Тогава как може? Някаква игра на някаква игра и то Йордан от нашия клас го базикаше, викаше му, абе, сега ще ти продаде ли си органите за игра? С бащата органите ли си продава? Квадрат или кръг? Кое има рибове? А не, слагаме едно легло, тук ще се спие. Още едно. И закопаме, бе. Имам, такова, кова с вода и с лава. Вънка взимайте сендове, кръгове. О, не, това копа дървото, не, аз трябва го взема. Аз го взех, new achievement. Дай гре. Лопа чимбър, то не е добре. Аз го взех лопа чимбър. Квадрат или триъгълници. Кръгове. О, не, зале слънце. Опа, май зомбитата са включени. Епа, не са вас. Оно некъде под земя. Квадрат или кръгове. Това, че блокираме. Че си блокираме входа с това. С кръгове. Кръгове. Насъбирай кактуси, насъбирай кактуси. Не ни трябва врата, че туриме кактус. Служете. Елате ми помогнете с покриво бързо. Злате, сложи кактуси да блокват. И да Аз имам никнат. един. Ама служете да може кактусу да пречи. Ти метни ми кактусите у мен, аз ще оправим став. Ама служете да може да никнат. Леле, майчице са, ако не... Че никнат, бе, ти учли си, бе. Трябва да щупиме камък от така с ръце и на негово место да сложиме санд. Нали върху санд никни, така че. Дани, Едно купче санд ми метнете. Що? закинаме го. Дървото не постава нищо. И как че разсадиме второ? От листата нищо. Нищо. Ти копаме Не стръп. го използвай дървото, да си направим лодка, тръгваме си тук. Стига, не. Това е много тъпо. Първи епизод най-де това беше. И както целеме са, нямаме дърво. Спокойно бе, всичко е под контрол.
Как се размножава? Злати, идвай с мен! Нема бе, не правете такова бе. Стига бе, оно нема смисъл. Бай! Чао, момчета! О, разбих се! Ето го! Не! Не! Ай, стига бе, глупаци, не се ли гавете? То ми Нали се струва. пущаме? Ти ми чуми лодката! Нали се пущаме разснимаме бе, оти че такова вас, глупаци. Табелката ни е единствения шанс да оживееме. И я ще изям. Да ти шанс, глупа. Иди. Само абиш това ресурсите, не си ли усещаш? Какви ресурси? О, имам една паржола, сега че изям пред вас, вижте. Кой е служил кактус от тука, бе? По-ти не може кактус до кактус да застава, бе. Тейбъл, сега що че направим? Как дървече да седиме? Герите и умирайте! Може да направим семена, ама от семената да... Това беше последната ни. Семена. Семена тръбят ни мотика и като щупиме тея зелените. Върху зелените... на зелените трева никне. Не, какво беше? На зелените като сложиш... кокали върху зелените и трева. И що се пожава жито, май? Епа, жито, ама... Йоди ти е жито, трябва ни дръво. Как да са дръво? Що Аз имам 7 дърво. 7 дървени даски. Ще направим нещо. Трябва ни да размножим дръвото, бе. Спокойно, бе. Все някакво че измислим. Как е номерно на дръвото да читнем едни? Едно дърво. Това е нечестно. Сме направено да не пуска, бе. Това е нечестно. Аре, лате да си легнем. Ще умрем! Че си легнеш, но има 2 легла, че си легнеш. Еле, кръгове! От са 2 легла, бе, кръгове. Ой, сам се нашиба, твоята кожичка, твоята кожичка. Ето го! Злати, опитай се да станеш момко. Злати, млади момко. Защо не станеш, бе, приятел? Кръгове? Не, бе, какво правиш, бе? Да го убием, поне ще се не ядем. Имаме лава и вода, що че направим с тази вода? Лава, мога да направим трап за зомбита нещо, трап. Тука, да изкопаме Дани, тука се имаме лава. От него камък ще се направим, трябва вода и това да иде. Ама внимай да не пречукаш лавата, те такъв тунелче че направим. Те така постепенно да влиза лава към едно купче. Ама, турите тука, вложите тука, сега ще покажем къде. Те сложат тука лавата, Чекай, къде уйде кръгове? Те тука, бе. Си ли? Къде си, бе? Идеме, теме. Ама не, задзидай лавата, те. Забило ми на мен. Не, бе, ти луди си, не така, че се пречука, не. Стой, трябва да е по... Водата трябва по-леко да идва, те. Още по-леко. Трябва да е на последното. Те тука вече, те чекай. Те така, пай се, кръгове. Оно зомби, не, това не е. Това е Злати, оно зомби. Аре, бе. Кай му на Златера се отдръпне това с животно? Добре, сложи я. Чекай, пай се да задидам. Кръгове. Кръгове, много. Сега не мръща да се разпространи. Кръгове. И оти правиме колбостон, като няма трябва да го щупиме, бе. Оно няма смисъл да го правим. Чекай, сега че има машина. Сега че направя една кирка. Басе, че е по-добре те тук лъгало да си сложиме това, лавата да ни свети през нощта. Къде няма що да се ядени, че правим лава? Ти луд ли си, бе? Аре, надявайте се, сега че взема ачивмент за Cobblestone и това, че ние. Не ми даде, дай же ачивмент! Всъщност дървото, защо че толкова ни трябва? За инструмент, за стикове, прави с него кръгове. Слагам с Богом живот. Това се самоубива нещастник. Try to swim in lava. Имам 5 Cobblestone. Оно половината изгори, половината долу мене. Гле! Колко пати струших, колко пати нищо не дойде. Те сега го вземах. 6 Cobblestone. Това изгоре. И това изгоре. Не, честно, и това изгоре. Чекай, бе. Това дойде. Стикове. И това изгоре.
И това изгоре за малко и аз да умрех. О, това дойде на косъм. Кръгове, 8 каблстон. Поне си направя... Не, браво, че се спълна, това бех умрел. Имам 9 каблстон, че мога да направя кирка. Какво че можеш? Кирка, такава каменна. Па напред, ако искаш или лопатка, не знам. Не, по-добре кирка. Кригове. Де? Ама кой та пак тука служил това, бе? Епа, къде да го сложим, бе? Още го малко нека се размножите тука, например. Още нека се размножи тогава, че го... Се размножи. За те ще Това прави... вода ли трябва да е? Не, обратното, да не е до вода. До вода изсъхва. От юно нали не трябва вода за него. До вода и се. Е как да го кам, откъде разнам? Както ще и се. Слабо, вероятно. Епа, нарочно го сложих тука, за да може... Кактус до кактус не може да застава. Аре, стига бе, тук има гравел. А от не, това не е проблем, откъде храна ще се вземе. Трябва ни кокъл, трябва да убием някъде зомби. И аз почах мина да правим. Ох, то поди. Къде почна мина? Ама не прави дупка надолу, бе. А как бе? А, не си направил дупка надолу, бе, стълби правиш. Те да стълби правим. А, ще помислих централна дупка. Да, и после как се върнем? Оно хлеб нямаме... Също така, що да вземем да направим? За палка. Ба, откъде паям? Няма ли подземен живот? Няма ли подземен живот? Чувам скелети! Аре, вас се тепай го. Ама чувам го! Викам да го тепаме с кригове, с кактус. Не знам на къде е! Айрън намерих! Айде. Дай за палко, че направим. Дай ми я. И На къде е? Щом да направим печка. Е на тука, пазете се! На злати ли ги даде на кой? Чуваш ли го? Нищо не ми е дал. Дай ми айран, бе, басна. Чекай малко, бе, ние нямаме печка, чекай малко. Що като дай ми айран? Нека да е тук, елате помогнете да го намериме. Ама откъде че такова, бе? Че намериме за дрова. Ако не ги дървата, дай ми айран, сега е по-важно айран. По-важно, дървета са най-важни, с дървета се прави всичко. Дай вас да печем, дай ми една само такова да ста. Ще направим кирки като нямаме дрова. Няма да пекваме, само за стикове пажи да научим. Иначе че ядеме кръгове. Къде е това, бе? Иначе че ядеме кръгове. Май ни се ядат кръгове. Така надушваме. Те са некъде тука, Злате, чуваш ли ги? Отгоре е светло вече, как така? Злати, тук имам денджън! Денджън! Денджън. Денджън, бе. Едно и също е. Денган. И то за такова, точно с каквито ни трябват. Чакъл, аз правя това. Малката от чакъл пада ли се, ако го биеш ще така с ръка или не? Да. Те го. Лили и бързо. То бързо да. Точно такива ни трябваха. Отвлича им вниманието. Давай! Те кокало и ми го давайте, я че оправям фермерство. Дири, Злате, бегай! Аз се бегвам. Аз се бегвам. Вземахте ли кокал? Не. Айде, вземахте Злати. Чекайте! Трябва да си остане нещата, иначе така, че ги изгуба. Трябва да... Не взе на Злати нещата, бе. Са Чекай, черни. дори са там са. Чекай, сега че ги взема. Идат.
С както ще го пречукаме, бе, Злати? Как? Кой тапак е служил толкова много... Излизат тези кучки. Още че ги блокнем, бе, качи се. Качи се и блоквам. Нахлувам! Не се би. Я тръгвам да взимам нещата. Бийте всички! Мъткайте по то! Не с кирката, че ние ще Да, щупи. даваха ми две такова, две бомби. Бързо, елата да насадиме. Не с кирката, бе, че я щупиш, бе. Кой взема кирка, бе? Ти. Не кой съм. е кирката? Не съм с кирка. Айде, Е, крипър. стрела. Айде. Те! Вземете семена. За... Къде е дънжън? За хлеб. Задължително. Не чупете, внимайте купите нещо. Колко семена? У мен е 2. Аз у мен имам 5. Супер! 6. Въглище има тука. Много крипъри и такива работи. Бегай. Няма нищо хубаво тук. Не знам къде е изхода. Вас е. Трябва да слезе с кирката да въглиш. Оу, кой беше това, бе? Това беше крипър. Те не ми дават да излезем. Те стрелците само ме мъскат до забити и ми дават да излезем. Дани, молим ти се, мани един кактус. Оно байко, Оти да го манем. от само умирам от него. почти. Сега и двата, че ги манем. Злате, ти какво си направил, бе, синко? Вземи Вася въглища с... Ей, вас е от си щупил тук, това бе, идиот. Не съм чупил нищо. Крипъро го е издревил. Крипър го е щупил, само е стълбичка, бе. Къде е това? Те там е. Трябва ми едно дръвче. Вася, как може да го щупи? Помощ! Оцелех! И сега нямаме ли нито една фиданка? Не. Някъде трябва да има долу мината, сигурен съм. Тук има такова. 6 пшеница. Намерих въглища. 6 пшеница, 6 такова. Аз чакнем един рутен флеш. Чакай, бе, Вася и... Злато, намерих злато. Има диск за музика. Може да си пуснем да правим. Ще правиме тюрити. Има седъл. О, не, едно прасенци. Чакам. Намерих злато, бе. Лате да ги изтепаме тези кучки, бе. Аре, Злате. Меч, бе, Васе. Напреди меч. Не. Дай дърво. Мотика със сигурност не Не, бе, дърво. Как ще направиш? Не, ние може да оставаме да умираме. Абе, трябва ни една мотика. Никакво ли стикове не направили са само. Злате, тя... Имаме 2 дъски, че направим 4 стикове. Умирам. Лък! Бол имам у мене! Има стрели. Стрелнах една и оно ме убия. Бързо! Аз... Я съм навътре у мината. Как... Само да не го стъпвате. как ще се върнеш, бе, лут? Не знам, ама, че изкопам някакво нагоре. Абе, че напишеш спаун, мисля, че бачка. Те тук умреха, ето го златото. Убих единия скелетън. Остана с един. Убих го и него. Още един. Още злато намерих, вода намерих. Дайте една кофа вода, ако може. Убих още един. Имам 2 бона у мене. Ако дайте кофа с вода само. Има кофа с вода, чакай. Злати, внимай да не ги стъпкаш, моля ти се. И аз знам, че на тъпо место ги служи. Не умирам. Иде таков. Кръгови. Помощ! Убих го, о, не. Ти на къде тръгна, бе? Имам бол и 2 арла. На къде, Злати, викаш? За октоподи. И що че спечелиш от них? Освен такова мастило. Нали имаше нещо, се параш от них, бе? Па мастили. Они нападат ли, бе? Не, май. Аре, бе, грозник. Ево, бе. Внимавайте, те не го стъпчате. Ево, бе, грозник. Абе, оцелеваме. Лили, Вас засади. Засади още едно семе. Чека, аз ще взем това. Кокалите, че ги таком да поникнат. Ама, Вася, трябва да наслагаме отстрани дърти, да може да се разпространи. Те едното поникна, другото.
Вземи дърт да не слагаме. Те готово. Иди ги строши някой да не се фърли в них. Иди! С бомбил, беше това. И от них семена още повече, още повече. Тъпото, че нямаме wood. Има creepers in the sky. Шамбрай like a creeper. Те го зривих го. Разпространяваме зеленина. То кев, да, има iron. То кев май е направен от... Опа, не знам от кого, обаче знам, че се мре. Бек. Имаме хлеб, момчета. Имаме хлеб. Хлеб! Хлеб да има за вас, аз ще имам паржоли. Хлеб да има за децата, аз мога и не преживя. Злате! Спално не работи, фак, хлеб. Кирката кога се щупи толкова бързо, бе? О, не! Един хит и убих това. Ти тука верни има злато, бе. Казах ли ти, аз имах даже две такива купчета. Вземете, моля ви се, бон мил, ми трябва много. Аз вземах 2 бона, сега че направя бон мил. Аре, идва и на семената разслагаш. Що е това бенч, бе? Бенджи, бе. Бенджи. О, не! Как го Чакай, направи, бе? чакай. Откъде дърво? Какво дръво, бе? Епа за мотика. Епа, имаше 2 дъски, беше устилки. Чекай малко. Не, оти го щупих това път ми бил. Добре, блед, че имаме 3 хлеб. Сега че направя още 1, 4. Както сте ги потетър се размножават, бот сте ги прибрали. Аз служих 2. Те така се разпространяват. Да се разпространяват. Да се размножават. Те тъй. Еми, че бранат остров от неприятели, които изобщо не съществуват. Имам 6 арла, 7. Си приятели не съществуват и добре. Неприятели, казах. О, не. Ето. Опа, оно нали се сеш, че вас нема светлина до них. Имам, как се казваше? Имам... Аз съм водолаз. 2 стика, трябва... Въглища има ли те? Не, долу имаше некъде въглища. Да, ма също, стиката че... е почти щупена. Елате да я изкопате. Кирката и без това е почти щупена. Тая железната, че използвам. Използвам за едно въглище. За едно криво. О, крипър, чекай малко, бе, батко. Сега че чуе бало. Он е отдоле, точно под мене. Пай, сега съм на малко кръв, че го примамна. Че го отепа ще го е. Видеме, бе. Казах, че го примам малко, съм на малко кръв. Сега стълбе трябва да направим. Ди. Много ли е щетата? Ди. Много ли е? О, ти питам. Още стълби. Още, чекай. Те така трябва да е. Вижте Чекай да тук. щупим едно. Стига ли? Ще правиш. Още един крипър. Оставят ли си от тебе като умреш? Още един крипър, не. Не. Я ти мислиш преди се връщах да си взема айтемите. Дани, 2 крипъра, помощ! Че гръмнат! Криво. Що напред, ако че гръмнат? Той го усетих. Чени. Даде ми поне едно такова. Чекай. Барутлес. Къде са тези въглища, бе, злато? Те тука са от това, не на там. Умината, бе. Ама къде? Те тук е от ги. О! Тука са 2 букука. Стига, бе, Васе.
Я ми кофа, всичко я. Не, едине. Его як и другия букук. Те ли въглища, давай. Аре, прикривам. Cover. Поле, беги, зомби. Война. Давай. Върши си работата. Умирам. Реших си я. На ти това бързо. Бег. Накъде е правилното? Давай, само един патен. А на мене на вас забива ли ви? На мене адски много играта ми забива. На мене не ми, на тебе злате. Не. Ама ти ми забива играта, бе, не знам. И преди, кога играта... Не бе, пречукаме! Настигат ни! Настигат, не мога. Бегай! Аре, чупи двамата да го чупиме това купче. Едно и също е, не мога двамата да го чупиме. Един го чупи само. Аре бе, октоподи мръсни, умири. Връщаме се! Живи сме! Имаме шанс! Виждам светлина! Давай! Не е безнадежно! О! Виждам светлина, но това е луната. Фак. Виж, вече нема. Нема октоподи, къде сте? Злате, къде си бе? Луд! Гледай го, Злате, ще е тъп, аз не го виждам никъде. Как се върнеш бе, луд? Че бе? Спокойно, тук за мекали дълбидите. Дай, ще ти диктуваме координатите после. Чекай бе, координат. О не, вече имаме светлина. Ти ще е това бе? О не! Земя ли откри? Ох, саплинг! Ко? Ето ме! Да, намерих дръвче. Къде бе? Тук имаше такова, беха паднали. Откъде бе? От дъното бе. О, не. Да бе, да, ти си уидел некъде извън острово бе. Нали бе? Не бе, ти тук бе, въсе къде е трошил дървото сигурно. Къде е бе? Капали са листата, чекай сега да видим къде. Където се разпространи да има широко место. Те тука, те на това. Те на това. На това друг път, не на това бе. Е, тогава трябва да чупим... Добре, дай на това, сложи го на това. Бон ми у вас е сам. Имам още едно. Къде да го сложим? Не, имам бон мило. Чекай некъде къде да вземем първо дърт. Поръсни, малък скапаняк. Поръсна бързо. И аз ще докато си... Grow stronger. Рушен го изстрел. Да му падне такова дърво. Златите тука, да има свободно место те тука. Ще падне без те и почна. И аз си знаех, че оправим нещата. Падна ли? Имаме и хлеб, а ти почнах да умирам от глад. Искаш и ябълка. А песница. Да, не. Падна ли нещо? Падна прибори. Пайса! У мене, две са вече. Айде! И по едно време бием с колбълстон и вече съм на дървото отгоре. Аре бе, имам още едно дърво, там го засадих. Не, я нямам вече такова, трябва да слезем умината. Имам даже две, падна още едно. Оно само че имаме. Аре се направим като това. Или още пада. Още! Айде! И това те тука, че го праснем. Трябва ли дърт? Дидия, дърт какво че разпространявам? Ебе много. Те тук има дърт от това, аз чапнем един хлеб. Дърт има ли учесто? Аз едно дърт вземах. Къде го сложим? На различни места за дърветата. Те тука. Не бе, не там бе, не се излагай вас. Само водата че пада. Да бе, верно. Аз си направих каменна кирка. Има клей бе! Що като? Епа, вземи и аз. Ходим умината, аре, направих каменна кирка, аре ме. Вземи въглища ни трябват. Добре. Но нямам факли. Пакели бе, пакели. Що сте правили тука бе? Грамеха крипари. Какво сте правили тука бе, крипари? Вие тука сте избили всичко бе, няма жив човек.
Е, па как че има човек, бе, ма умни. Сега че почвам да ги мъскам. Никога с кирката в главата. С кирката в главата. Ето златото, 2 злато има. 4 злато. А то не старта. 4 злато има. Аре бе, лате тук нещо железо има ли? Имате ли железо? Да! Да, има 3. Аре, направете кирка и елата. Нека Васил Киряк Стевчев да направи. Кирка Стевчев. Немам хлеб. Че сложим бол да изгори. Спанер! Спанер! Лили, господи! Пази го, че ни трябва он за XP. Струшил го. Та пак. Ти докато кажеш, я бе го бе струшил бе го пак. Види ли Васе турила ако да гори, не Трябва, он е почти строшен. Има бебета зомбита! Бебе зомби. Пазител. Какви са тия бебета бе? Дани, лъко не може да изгори. Дани, лъко не може да изгори, да. Какви са тия бебета бе? Бебе зомби. Маленки, верно беха бебета. Ама паяци, нали? Не паяци бе! Маненки, те ни бръзи такива, нали? Остави ме да съм сам, че ям още един хлеб. Аре, направих много въглища. Трябват ни много фиданки, момче. Аре, си вземи люмината. Вземи и злати кокали. Имаш ли някакви? Не. Ама тук мъскам по това, взимам... Къде? Нападат ме зомбита. Къде е златото? Нямам нищо за ядене, че принуден съм да ям мъж. Мъшо. Вижте си ма мъшо. Вижте ли, от мен имал железо, аз не съм го виждал. О, има бат! Почна да изгрева вече, ма. Взимам Stone Cold Steve Austin. Ето го злати! Хънга. Тя къде? Злате, чувам портал, бе! Злате, чуваш ли го? Какво да чувам бе го пак? Звук, имаше такъв звук на портал. О, не! По каква причина слагаш тук? Злате, взимай чесове, идиот! О, ти напри тук такова, бе, ненормалник! Чекай малко, бе, трябва тук да изпечеме, бе, да вземе златото. Аз съм го вземал! О, не! Ще стана, ще При мен взе е крипър, гръмна. Много са крипърите тука, бе. криплярите. Крипла. Там има злато при тебе, нали? При мене ли не? Нека не бе видял злато, е назаде, май. Само това мога ви кажа. Има лава, има и айрон. Има айрон, аз щом да го взем. Взимай лавата за осветление. Лавата няма как, аз че я Имаш завидам. ли кирка, вземи въглен и убийте скелети. Не трябваше злати да им чупиш спаунерове. Па аз това му викам. А няма да има скелети и сме пречукани. Не сме пречукани, ма трябва чекаме. Не трябваше спаунерове. Так, бони са досадни, бе. Се остава клипа. Нищо, продължавай. Ти. Продължавай. Снимаш. Аз че вземам да се върнем малко назад, че вземем златото. Оти, да не вземат да му убият. О, не! Чувам слайм! Аз ви казвам, некъде тук има някакъв портал. Има 100% някакъв портал. Що има слайм? Това е Ендърмен, бе. Или дървото гори от лавата. Се запали дървото от лавата. Ти дървото ли си служи от лавата? Ненормални? Е до лавата, ето това ти го засади, бе, луаве. Баш ъгъл на това. И се запалва дървото. Да, са фиданките чекаме. Запали няколко листа. Аре, аз имам 4 голд 11 ара на мене. Трябва да се върнем. Ендърмен, виждам го! Не! Къде, Никой бе? да не отива, аз запушвам тук входа. Кой вход, бе? Запуших един вход. Имаше Ендърмен, е там Васе. Аз пред него ли съм?
Не, там е. Къде? Там, като минеш през това. Загоре къде къща има ли ендермен? Не, бе. Трябва да наслагаме факли на тука. Сега че наприем 22 такова. Абе, ти златото ли си изкопал, бе? Па изкопах го та. Въглища имате ли да правим? Имам 22 въглища. Имаш. Сега че... Аз имам 15. Ще направим стикове да имаме. 32, 33 стики имаме. Дай малко. Те вземи си. Мислите се. Не съм взел всички, 7 вземах. Аз имам жито у мене. Добре, Направих 28 факли. Напуе около още. Ди, Кости. Това къде се размножава идва. Слайм, що ви казах, значи има некъде портал със сигурност. Що има слайм, значи има портали. Мъкни бе. Какви портали, бе? Тук ме направят крипари и такива стрелци. Телепортирате там. Нещо като стълби има тук направено. Къде си, Златен? Пали на там фана. Аз ти виждам името некъде много надалече, много малко. Ама пали на там, дето къде златото фана. И двете ви виждам, и двете имена. Погледни, че видиш името ми. Къде? Никъде не го виждам. Ето те, некъде надоле си, под мене. Погледни нагоре. Нема никой нагоре, бе, човек. Нагоре и настрани. Нема никъде. Нагоре. Нема. Аз те виждам силно. Виждам много леко. Ти къде си чак там? Ай! Бато ми изкаракал. Ето го слайма. Чекай малко, бе, чекай, бе. Къде си, бе, Васи? Чекай, бе, не мръдай, бе. Вземах слаймбол. Бимбъл. Злати Васе вземал бимбъл. Лъп, пропаднах от некъде. Лъп, кире. Аре, бе, бе, Кире. Да направя така, че като умреш да не ти падат нещата. Виж колко живот съм. Паднаха всичко падна за тебе, Васе. Беги. Че направя така, като умираш да не ти падат нещата. Чекай. Дървото е пораснало. Васе, аре, качвай си ми дай нещата. Готово. И после трябва да долва някакъв плагин за Set Home такива. Че така малко жалко. Идвам. О, не, има седъл. Типа Set Home, да, но това така няма смисъл. Па да се телепортираме, не мога да се бавим. Загаже си Set Home. Добре, но няма смисъл вече, като съм наопил така, като умираш да не ти падат. Няма смисъл. Я чувам надоле, че чувам накрал, че ми писа, че се самоубий. Ти направим компаси. Да, компас. Ето. Я този компас на нищо не разчитам на него. Оти е буклук компасо. Бех тръгнал с него къде каша ти... Леглото ти показва за Дай последно. ми нещата, бе, Васе. Дай ги от тука, бе. Дай кирката, бе. На, бе, мизерник. Чекай, има железна. Ами железната кирка, бе, ти добре ли си? Тебе, тук има 21 айран. Какъв е този дъжд изневиделица? Не, бурята в сърцето ми. Махне го, или? Я забри как се махаше. Нещо се... Тогава фал не са го махам, стой. Тук-де. Що че е тука, бе, Данче? Ти помни кога го дърво, нещо като Чекай. талва. Да, гледай колко малечук, че е. Що като попо да се качваш? Не! Няма да може да се качваш. То даунфал не било, бе. Я обратното го пише. Добре, вече... Кой взема цели айран, бе? Кръгови. Абе! Кръгови. Злате, ти ли го себе, неграмотник, 20 и неколко айран имахме или 30? Да, бе, я го вземах половината, бе. Половината и нямаше нищо, 26 стана. Та пак. Но ти взимат айрано. Он е луд. Аз ще ходим да изкопам камъните. А кръгове? Чувам да казвам кръгови. Аре, ние вече се развиме, приключи. Да, бе. Камъни. Там ще закува. За да приключиме, първо трябва да одиме да убиеме The Ender Dragon.
Има още много Да, време. оно ти пише у сайто какви неща трябва да направим, да има в description. По принцип, И земята пропада тук. Много не съм такова. Не съм достатъчно дълбоко. Кръгове. препъти устата и каза кръгове. Ох! Бата се мисли за невидим. Какъв си ти, бе? I see skeleton, bitch. Ето ти взем първа. Идемо с това. Не, ще умра. Умри като умреш. Гледай, точно ми го заболя ми го. Нещастник. О, правим един сворд. Той не се трапи. Тауър, че е крив, ама много ми пука. Каков тауър, че е крив, бе? Почнах кръгове. Почнах да правим един тауър. Defense Tower. Кръгове. О, не. Бле! Така си, бле! А, така злато не си. Бле! Оу! Шит! Къде си, бе, шит? Покажи се. Ако ти стиска... Махай се, бе, махай се, бе. Yeah! Monster Achievement. Monster Hunter. Диди! С Iron каска беше. И не ми я дропна. Безсрамник. Бегай се, гръмни, бе. Айди, айди. Айди, айди, айди. Диди, те го маненкото! Диди, майчите! Папа Маненко, какво е за пръв път ти? Това е отдавна, бе, това е едно като бебе. Тук има сигурно спалнен на зомбита. Що става, бе? Като бебето ли злати изглежда? Не си ли виждал, бе? Такова Маненко, така? Да, бе, с една главичка и се мърда много бързо. Ти! И това напада ли ти изобщо? Напада, това знаеш колко е бързо, бе. Тука да ти... Същия ли демидж взима или не? Не. Ама тука само да ви кажем колко много такова има Какво? Как го? Въглища. Направо... Може изобщо да не вземе повече въглища. Тука е рай за тях. Трябва точно. И още има даже. И как ми го забоде, бе? Гледай, бе. О, ти изкарах всякъл. Тук има крипъри. Един умре. Тук има тако... Обсидиан, да. Обсидиан. Има и редстоун, чом да го вземем. Дири, злати, какви са тия крипъри? Не му давай да гръмне. Водата го вкарай, тогава нека гръмне. Не! Крипър гръмна. Почти умрех. Он гръмна и напри някаква дупка на още. I don't want to die, bitch. Колко минути вече? О, тука 100% ти казвам има портал към края. 100%. Телепортира? Даймонд! Даймонд! О, аре стига, бе, даймонд. И при това не малко. Знаеш колко? Колко? 8. Бре. И злато. Златото за златни ябълки. Иначе не струва. Още даймонд! Че съм на малко кръв. И некъде зад мене мисля, че видях пая, бебе.
Опа, то даймонт е наскапало место, под лава е. Васе, къде си? Думай бе, къде си? Умината съм, не мо ме намериш посмъртно. Оп. Да, по името. Дайте храна. Не може. Знаеш колко съм надоле. Ега не ми види името па. Дайте храна. Проси нашия. Прошлях малък. О, не. То от глад ли умре бе? Кой бе? Златко. Кия знам. Ди, имам един стак 60, имам един стак редстоун. ФГД. Дел, единствено, че нямам дърво, иначе бех си направил тук да изкопам обсидиан. А монотипа ми е обсидиан. Това ще го пусна. Абе, значи 9 даймонта имам, си ги остава мене, че вие ме страх да ви ги остава. Не, по-натам нали си ги разделиме. Че правим кръгове.